нами е Peach, модел Firestar, производителя Hertz на Полина. При тъй печи вам би лахко рад подарил само то, но веч като къщни странки спрашуя я, колко е Hertz познана значка на словенском търгу. Та печ е ограена николь веч като 10 лет и со първи печи, катера съм я сречал на търгу, тега производителя летник там неки 2,85-1,80. Цитър при тъй печи вам би рад показал горилно комора по 10-х летих упорабе. И цитър в изходище на Ивамбото да се пацат огрева хиша цирка 300 квадратних метров повършине и та печ е след 10 огревальних сезон делала на дневни бази. Само и горилни комори са 10-х летих че е дотакно и ако видите зелят само то лева тренутно само помедена и на кухне гледа горилна комора по 10-х литих.